студиото на No Blink разговарям с Венцислав Сариев, който е автор, мога да кажа автор, защото и сценарист, и режисьор на филма 13 август. Не би го нарекла просто филм, а това е една кауза за теб. След като гледат този филм хората, какво искаш да си помислят? Над какво се замислят по-скоро? Ами, че трябва да се противопоставяме на страха, на насилието, на цялата тая неправда, в която може много лесно да попадне човек. И че трябва да отстояваме себе си. Изход винаги има. Може да има положителна промяна. Силно вярвам в тези неща. Аха, пепеляшки! Какво ще правите с това зубирания, ма? 13 август 2001 година. На колко години си бил ти тогава? На 14. На 14 години. И това се случва точно в този ден на теб. Това е всъщност кулминацията на едно обикновено, в кавички, квартално насилие. Как се стига до този тормоз? Най-лесно се набелязват аутсайдерите, в смисъл по-тихите, възпитани, може би, даже да кажем. Просто са различни на масата, не че са много по-специални от останалите, но са много по-удобни за каквито и да е било други външни намеси. Тогава питаше ли се, когато беше, що ме тормозят мене? Или нямаше време да си задаваш такива въпроси? Трябваше просто да се пазиш, да ги избягваш? Питал съм се хиляди пъти. А тях питал ли си? Какво става? Що така? Що става така? Там няма място за някакви по-задълбочени. Отвъд какъв ти е проблема, да спрем за малко и после пак да продължим. Няма друга опция. Търсил съм проблема и в себе си. Самообвинявал съм се, изпитвал съм срам. И затова, когато си нарочен за нещо, което не можеш да разбереш откъде идва, откъде е първоизточника, си задаваш хиляди въпроси. И не знаеш какво да направиш, за да ги спреш. Да, защото може да стане още по-зле. Аз мога да кажа, например, на някоя класна или на някой от техните или от на моите родители. И това може да стъжни нещата за не само за мен, за околните около мен, малкия ми кръг от приятели. Си давал сметка колко зле ще завърши всичко това. Ти си отишъл при баба ти, никой друг от твоето семейство всъщност до ден днешен не знае какво точно се е случило. Ти си посветил този филм всъщност на баба ти. Аз бях много близък с нея, всичко си казвахме. Тя е моя единствена баба, аз съм нямал друга никога. Тя почина преди 3 години. И следеше дали всичко е наред след това. Защо не каза на майка ти? Мислех, че много ще нарини това нещо. Беше сложен период. Исках да ги предпазя. Мислех, че родителите мога да се справя сам. Да. Аз се справих сам. Имаше такива периоди на депресии, на затваряне, на всякакви... Никакво желание за контакт с външния свят. Ми каза, че се страхува да излизаш. Да, имах такъв... Обикалял си пътя... Да, заобикалях. Всичките тези неща, които се пишат сега във всичките книги за психологията на жертвите. Да, избягваш по всякакъв начин възможния момент да бъде предизвикан втори такъв конфликт. И това на мен да не ми се случи нещо, което да е необратимо и после да си мисля майка ми, сестра ми, какво ще стане с тях. Това беше основното. Аз трябваше да се съхраня заради тях. Всъщност ти разказва за едни такива полуразбити семейства, които родителите са или прекалено заети със себе си, с оцеляването. Това са деца, които са оставени да растат от само себе си. И всъщност никой от тях, дори и насилниците, не носят толкова голяма вина, колкото родителите им, според мен. Когато се издадох там няколко години по-късно, когато вече дадох сигнал за опасност, тогава те се погрижиха. Тоест, че нещо се случва с теб, да, че ти не си. Да, те тогава разбраха. Какъв беше този сигнал за опасност? Ами бях станал много по-агресивен. И това, цялото това натоварване, че аз се опитвах да се откъсна от целия друг свят. Бягай, бягай! Ще ти щупя краченцата! А злото е по-голямо, когато много хора са събрани на едно място или някакви момчета, не много хора. Въпросът е
как те оцеляват след това, което са направили? Как се чувстват? В какъв се превръщаш? В насилник ставаш, после убиец, престъпник? Какво се случва с тебе? Това са много, според мен, интересни въпроси, които задава този твой проект, защото е интересен пътя не само на жертвите и на насилниците, особено когато това са много млади деца, малки деца. Там положението беше, че както и в самия филм ги има, единият е по-беден, другият е по-богат. Това момче беше от хубаво семейство в тези. Тия времена тогава. Да, насилови момчета с хубавата кола, кучето, кръвожадното куче. Ланеца. И всички тези филми, които гледаме, и те са винаги стават някакви иконични роли, които всеки знае, всеки се възхищава, и особено за хора от изкуството като актьори. Те винаги искат да изиграят нещо такова. Това е много съвъзнително. И на мен това ми беше най-интересното да изследвам в тях, защото аз знаех кой откъде идва, без да съм за тяхната входна врата. И още тогава съм се опитвал да разбера. Защо? Тях самите. И сега, като съм общувал с други хора, които са гледали, казват, че те го откриват това, че те не са изконното зло, едва ли не. Че има тая нотка, в която се прокрадва някаква чуждинка. Ти кога се усети силен след това? Колко време след това ти повярва в себе си? Това, че можеш да се изправи срещу насилник, независимо от какъв вид? Ставаше поетапно някакси. Имах една малка саморазправа на една катотецка площадка, като един блок. Когато за първи път усетих някакъв прилив на гняв. И се опълчих без много приказки. Използвах техните средства, защото любезно, както се вижда, моля ви, не върви. И с времето, когато почнах да си намирам пътя с какво искам да правя след това, защото аз това също много повлия и на моето забавене в развитието, ако мога да кажа така. Аз влязох в надвис по-късно, качихаме на сцената, разпитахаме набързо и видях, че това е нещо, което ме кара да се чувствам добре. И така лека по лека се завъртя колелото и се измъкнах от тая среда. А кога реши да разкажеш тази история? Кога се осмели да си помислиш, че може да я разкажеш? Беше 2012 година. Аз бях в класа на професор Танковска, Бог да я прости. Учих режисура и актьорско. И това ни беше първата задача да напишем... Имахме тема на травма. И тогава колебанието беше огромно, защото професор, асистент, още трима около нас, мои са студенти. Ние не се познавахме. И към сега или никога. Казаха, че има енергия да се превърне в някакъв откъс такъв. И аз им казах, че аз го виждам като кино един ден. Най-стана време. Преборих всичко себе си. Те мои хиляди страхове. Сега кой ще ми даде финансиране за такъв филм, където има насилие, има такъв език? Защото аз не искам никаква цензура, по принцип. Аз харесвам такъв тип кино, което е сурово. Последните години много се запалих по такъв тип социално кино от цял свят. То жегва, то има мисия. Аз вярвам, че изкуството, дали е литература, дали е театър, дали е кино, музика, то може да променя животи. Ами аз се надявам... Аз дори си мисля, че до един човек, до едно дете да стигне този филм и то да промени посоката на мислене и да влезе в правия път, да речем, и да не тормози никой, да не удря никой, да не агресира. Той е изпълнил мисията си и за финал трябва да кажа, че всъщност този разговор се провежда и е част от кампанията на Министерството на спорта и на младеща и на NoBling 13 август срещу агресията и насилието и, както се казва и филма всъщност, 13 август. Благодаря ти. Аз много благодаря.